Искам спрях миналото видео. В момента пускам да правя втора част. Така, гайс. Извинявай, че спрях миналото видео. Това е втора част. Ето ни. Сега сме вече при теб. При теб хора тук. Оказва се, че са двама мъже. Не са. Между другото, доста... Ние сме много тъпи, нали? Доста... Да. И там има някакви момчета, сега ще ви снимам стойте. Да, там има някакви момчета. Зад нас. Малките. Те избегаха. Така, зад нас. Какво има зад нас? Оттам дойдохме. Да. Ще се видим след малко. Намерихме една къща. Изоставена. Така. Ги още от нея. Между другото, забравих да ви кажа в първия епизод, че сме на ветрен дол. Да. Откъде? От тук някакси трябва да скочиме. Да, Ицко. Сега съм аз. Горе сме. Ой, там има някакво си нещо на пътя. Ето го нашия глупак 2 и глупак 3. Глупак 1. Да, ейо. Това е Да, глупак много е 2, това съм един глупак 3. Глупак номер 3. Елате, Вижте една поляна, Петя! Петя! Една поляна. не, ще минемето на тази улица. Аз искам да видя какво има при една поляна. Не, казах, добре, ела. Добре. Да. Така, тук има някакъв изкъртен камион. Вижте го отвътре, гай. Кръчайте, мале. Виж, ето е полянката, дето исках да отида, ма она там не ми дава. Там мога някакво куче. Тук има някакво малко кученце. Има и кокошки. Тук има нещо. И там има къща.